Хороводец. Ръководител е Ирина Ботева. И днес на сцената ще танцуват малките, големи и още по-големи танцори от Хороводец. Ще видим хора от различните етнографски области на България. Аплодираме най-младата смяна и най-малките участници в танцовата палитра Албена. Ще ги видим после как танцуват с техните татковци, майки. Силни аплодисменти за младата смяна.